Телевизия Европа, свободна зона. Слушайте и по Радио Европа новините сега за София 105.6. Аз съм Георги Коритаров. Мой гост е заместник-председателят на ВМРО и евродепутат Ангел Джамбаски. Добре дошли. Добро утро и добре заварили. Първо един много бърз поглед към заглавия и теми от издания. Насочваме се към Макфакс, една от македонските информационни агенции. Виждате я. Оливер Дерковски е председател на Държавната изборна комисия или по наш аналог Централната избирателна комисия в Македония. Ето какво казва той официално като председател на институцията. Член 30, алинея 1 от Законът за референдумите повелява, че решенията на референдум се считат за приети, ако за тях са гласували мнозинството от общия брой граждани, които са взели участие във вота, доколкото са гласували повече от половината от общия брой гласоподаватели, записани в избирателния списък. В този случай, конкретния случай с референдума, е ясно, че едно от условията не е изпълнено, т.е. 50 плюс 1 от всички имащи право на глас, поради което на референдумът не е прието решение, т.е. той е невалиден, казва Оливер Дерковски. Отиваме сега към вестник Политика Белград. Нека да го видим. Пропадна референдумът в Македония. Цитират се, тук се казва 36.1. Данните са с няколко стотни повече и оповестени малко по-късно. Тезата обаче е за провален референдум. Отиваме и към Катимарин и англоязичен вариант. Перспективите пред името на бившата Югославска република Македония са неясни след ниската активност при гласуването на референдума, пише Катимарини. Сега към Ангел Джамбаски. Добро, добро. Как да четем резултатите от македонския референдум? Ние, тук в България. На първо място ми се иска да направим едно уточнение. Има някаква неяснота и аз вече два дни не мога да се ориентирам. Референдумът консултативен ли е, както се твърдеше, или трябва да е минал прага 50 плюс 1. Защото Държавната изборна комисия преди няколко дни каза, че референдумът консултативен е незадължителен. Това означава, че няма нужда да се мине този праг. Не означава това. Това означава, че какъвто и да е резултата, той не е задължителен, но за да бъде референдума легитимен, т.е. законен, трябва да е минат този праг. Добре. В тази такава хипотеза... И така го казва Оливер Дерковски. Очевидно. Да. Очевидно. Но факт е, че мнозинството от хората, които излезаха да гласуват, гласуваха огромното мнозинство, 90% и повече, това са 600 000 гласа, гласуваха за. В край на краищата демокрацията е избор. Може да избереш дали да гласуваш или да не гласуваш. Така че хората, които са активни, хората, които са имат отношение, са решили да го направят, са го направили. Срещу референдума имаше две линии на съпротива и на кампания. От една страна беше прикритата съпротива на ДПМН, която все по-видимо следва белградската и старата коминтерновска линия на поведение, която е против интереса на Република Македония. Да не говорим, че е против интересите на нас всички тук. Тези хора извадиха на преден план две малки партийки. Едната, един на Македония изцяло с цветовете, земята и така нататък, на друга партия в друга държава, на един на Русия, които водиха уж кампанията, от тяхно име бойкотирам. Целта им беше да откажат хората от правото им, от участието им във вод. За мен голямата изненада обаче е поведението на албанския фактор. Албанците гласуваха напълно процентно на останалите. Очакванията бяха и моите лични. Между другото, точно го казвате с много адекватен израз. Абсолютно успоредно с активността на другите. Точно да. Така. Аз очаквах и хората, които следиме тези процеси отдавна, вероятно и вие с вас сме водили много такива разговори,
очаквахме много по-висока активност от албанска страна. Защото заявките на албанските граждани и албанските общини там са, че те искат много бързо да влезат в НАТО в Европейския съюз. Тук може би има две причини за това. Първата причина е, че господин Заев направи много грешки, ние ще ги коментираме с вас. Но една от големите му грешки е, че докато водеше преговорите, особено с Гърция, защото албанците с нас проблеми нямат. Никакви. А към България винаги се държали уважително, почтително и няма настроение антибългарски в албанския фактор. Но когато водиха преговорите за договор от Преспа с гърците, Заев трябваше да хване под ръка един или двама от албанските лидери и да ги води със себе си, за да включи албанската общност в тези преговори. А имаше легитимно основание да хване Буйер Османи, който е вице-премиер по европейските въпроси? Задължително. Да. И да го води, той може би е бил някъде по снимките, да. Най-вероятно, да. Но след като ние с вас не сме го видяли, да. Правете изводите, нали? Абсолютно, да. Абсолютно потъна албанския фактор. Това ги засегна, защото те няколко пъти искаха да участват равноправно в разговора за името. Те бяха изключени от този разговор. Изцяло. Категорично. В договор от Преспа няма дума за тях. Това какво говори? Това говори, че най-вероятно те си казали, може би ще трябва да търсиме наше решение на нашите национални проблеми. То не е задължително да бъде в рамките на Република Македония. А, къде? Доколкото ми е известно, те се готвят, или някои от тях се готвят да правят собствени местни референдуми със същия въпрос. Общините, като започнат Чаир, Заяс, Кичево, Дебър, Теарце, Арачиново, Куманово, север и запад, с цел най-вероятно да получат своя отговор на този въпрос и с цел да кажат, ние всъщност имаме два различни пътя. Вие не искате НАТО Европейски съюз, ние искаме НАТО Европейски съюз. Защо тогава да бъдем в една държава? Това според мен може да бъде първа стъпка към реална физическа кантонизация на Република Македония. И за това се говори усилено. Там от началото на кампанията, в която пак казва министър-председателят Заев, допусна страшно много грешки. Въпрос обаче, и е добре да се върнем към все пак оценка, провален ли е референдума. Защото тезата подкрепена 91% и така нататък. Много ми прилича, аз обичам, и тук наистина е много уместно, спортна аналогия. Реализирал си най-красивия гол в историята на футбола, само че от засада. И казваше бе нищо, че е засада. Дайте да го признаем, защото е много красив. Еми има си правила. Съгласен съм. Съгласен съм от морална гледна точка и от политическа гледна точка референдума не е успешен. Няма да използвам думата провален, защото това е думата на пропагандата, нали? Тези, които са против. Впрочем, цялата българска преса използва израза провален. И това е враждебната за нас пропаганда. Еми това са нашите медии. Цялата българска преса, както обикновено, за мое съжаление, с много малко изключения, тук не включвам вас, защото сме в разговора, с много малко изключение цялата българска преса и журналистика става все по-неграмотна по тази тема и върви по тези заглавия, които са шок, бомба, извънземно кацна в Обеля, на Биго местен интелектуалец, високопланински джентълмен. Такива разговори се водят в нашата преса. Тези хора не четат, не се интересуват. До преди известно време мислиха, че Македония е тук площада с... как да го кажа? С по-странните хора, които ходят по него. И днес вече са коментатори по темата. По темата Македония трябва да се чете и да се мисли и да се внимава какво се пише. Вие показахте и политика белградската. Да. Показахте и катемерините. Те винаги са адекватни, защото винаги следят по оса на събитията. Затова ги показах. И това обаче предаване тук измива очите до голяма степен на българската журналистика, което правите вие, не че в момента сме ние двамата заедно. Но факт е, че изразът провален работи за пропагандата. Неуспешен. Две са думите. Успешен, неуспешен, провален. Едно е да кажеш неуспешен, друго е да кажеш провален. Нали? Има различен смисъл. Да, но както и да е, да не хвърляме още као поклетата неумита българска журналистика, защото там е трагично. Но, да се върнем към нещо друго. Ще мине един ден, Тръмп ще каже нещо и те ще занимават с нещо друго. Да. Няма проблем. Не чух реакция. Бойко Борисов не чух да се е обадил на Зоран Заев, да е говорил, да има реакция на външно министерство. Не ще има реакция на външно министерство. Вчера водихме този разговор в формата с заместник министър-председателя Каракачанов. Той е провел, разбира се, своите разговори и доколкото знам, пише се адекватна позиция в момента.
логиката ни беше да изчакаме да видим резултатите. Особено важно да видим, беше за нас да видим резултатите в албанската част, за да не, да не отправяме погрешни послания или да, да не бързаме пред, пред събитията. Сега вече нещата до голяма степен са ясни. Ясно е, че Заев направи поредна грешна стъпка, когато отказа да подаде оставка. Първо обвърза референдума с своята оставка. Чакайте, че това е добре да се чуе ясно. Направи поредна грешна стъпка с това, че отказа да подаде оставка. Да. Това сме го виждали много пъти тук на Балканите. Когато си казал А, трябва да кажеш и Б, В, Г, Д и така до Я. Ами той не знае какво да прави, това е изненада. Какво? Като излезеш и кажеш, ето ви голямата грешка, да излезеш и да кажеш, ако не стане успешен референдум, подавам оставка. Еми, когато е неуспешен референдум, подаваш оставка. Ама той може да направи друго. Още в този момент не да подава оставка, съгласен съм, можеше обаче да каже, в този момент подавам оставка, за да тръгнем към предсрочни избори на мига. Точно така. Вчера трябваше да тръгнат на избори. Това трябваше да направи. Сега започва съм. Виждали сте го, много близка аналогия. Президентските избори в България. Министър-председателя обвърза кабинета с президентските избори, загуби, подаде оставка, отиде на избори. Точно така. Ето го видимия резултат. Когато си казал, че ще подадеш оставка, обаче след това почваш да си измисляш условия. Ама то не е сега, ама то утре, ама то други ден. От този момент започваш да губиш обществена подкрепа. От този момент дори тези, които те подкрепят, най-силно си казват, то е като всички останали. И този казва едно, но не го прави. Абсолютно. Това е фатална грешка, защото Драган Данев, който е председател на парламентарната група на ВМРО ДПМН, вчера се появи една новина, че той е взел участие в референдума. Днес обаче има една негова позиция, разпространена в неговия профил, и той казва, след референдумски дискусии аз няма да водя, няма да участвам в компромиси. Това е. Референдума е неуспешен или провален, както те го казват. Следователно няма да има подкрепа на депутатите от ВМРО за промени в Конституцията. И това удължава агонията. Ами да. Защото Заев сега се обърна към ДПМН да подкрепи. Това, което казвате вие, е напълно вярно. Няма да бъдат подкрепени тези промени, въпреки огромния натиск, който ще окажат според мен от Европейския съюз върху тях. Тук, между другото, нека да още... Позволете ми едно връщане малко назад. Една от причините за ниската активност и за неизлизането на хората, според мен, е агресивният десант, който осъществиха Меркел, Макрон, Столтенберг, министърът на отбраната на Съединените американски щати. Добре познаваме българина. Знаем, че когато някой отвънка му казва и горъчка, почва да горъчка какво да прави, какво си казваме всички ние, бе? Ти ще ми кажеш отвън какво да прави, ако обичаш, нали? Така че това, че те изведнъж пренатегнаха толкова много, пресолиха яденето, натегнаха много гайките и хората си казаха, 20 години не обръщаха внимание, сега дойдоха да ни учат на уми разум. Това също е... И тук, между другото, днес с вас гледахме реакциите. Ура, успех, свършихме работа ми. Не е точно така. Това е гола от засада, след което ти дава дуспа, ти изкараш в тъч и викаш момент, искам пак, нали? Да. Между другото, вижте сега колко интересно се наслагват поводи наистина за дългосрочен анализ. Фаталната грешка, наричам я така, защото тя ще доведе до нови. Не подаде вчера оставка, аз гледах през техните електронни издания и очаквах да подаде оставка. Щеше да бъде много силен ход. Не го направи. Сега обаче, при ясното разбиране, че ВМРО няма да го подкрепи, защото те са нагребена на националистическа вълна, няма да го подкрепят, той ще тръгне към предсрочни парламентарни избори, защото няма да има друг начин. Където обаче е изправен пред две възможности. Или да направи предизборна коалиция с албанците, или всеки да си спечели своето и да направят следизборен блок. И в двата случая обаче, той трябва да приеме условия на албанците, такива, които от албанска гледна точка ще бъдат доразвиване на Охридския договор в посока. Държавотворен народ, албанският език почти на федерален принцип, равноправен на македонския. Тоест, това, което вие казвате, нали, чрез възможни референдуми общински, те ще се опитат и това, как се казваше, касами на Беса, лидера, го казва. Нали? Ние трябва да поискаме точно тези неща. И какво следва? За да спечели мнозинство, трябва да
приеме тези условия, а ако ги приеме, става вътрешно-македонска криза тежка. Тежка. И тежко тогава... разделение, тежко да. Разделение вътре в самото, не в македонското общество, защото ние, може би вече трябва да започнем да говорим за македонските общества, за обществата в Република Македония. Защото те се повече и повече се разделят. Да. И вътре в това, което условно може да го наречем наше македонската му част, имате много тежък сблъсък. От една страна са югоносталгиците и тези, които заболяха от вируса на този пещерен античен период, антиквизацията, когато за да избягат, понеже те имат своите скринове, шкафове и ракли, те знаят много добре какви са, за да избягат от тези снимки, отидаха във времето на Александър Велики. Да. Те са там още. Знаете, посрещат краля на хунзите, пакистански мисюманин, който, нали, само като го видите, ви става ясно какъв потомък на Александър Велики, но това е друга тема. Този сблъсък и тези, които искат да живеят в Европейския съюз днеска, вътре става много тежко разделение. И забележете иронията. Вижте как се обърнаха като класически български парадокс. Всъщност тези, които се опитват да водят промяната, са бившите комунисти, а тези, които искат да задържат и да се върнат към миналото, към старото, да държат Македония извън тази извън Европейския съюз, са хората, които бяха призвани да я реформират. Хората, на които се възлагаха надежди за промяна на Република Македония към нещо по-добро. Само че те в момента са спирачката и те в момента работят конкретно за сръбските интереси, за наследството на Коминтерна. Това е едно към едно. Много, много интересни парадокси. И вътре ще има много тежък сблъсък в тази част от македонското общество. Отделно албанците в момента следят и чакат своето време. Все повече и повече. Той идва. 2001 година в разговор, аз съм го споделял с вас, разговор с командир Ходжи Малик и Муджафер Харуни, той разказа техният преглед и тази пътна карта. Каза го, не знам дали съм го споделял, ще го повторя пак. Каза, ако вие българите дойдете днес, ние ще говорим по линията Групчин-Кичево, това е българо-италианската граница от Втората световна война. Да. Ако вие българите дойдете, утре ще говорим в Скопие, други ден ще говорим в Кюстендил. Приятен ден, моето момче. Това му бяха думите едно към едно. Той беше албански командир, после... Аз го познавам, да. После загина, аз също говорили сме с него. Ето, този човек начерта албанската гледна точка, тяхната стратегия. Те сега в момента седят и чакат. Не се намесват, но вие забелязвате как подкрепата за тях расте. Дори партия БЕСА, която беше огромна изненада. Да. Всъщност тя върви от една албанска, между другото, към една консервативна религиозна партия. Там нещата вече започват да стават много по опасни за нас. Ще направим пауза обаче, защото първо, Сашо, събуди се. Оператора спи, обаче аз и сега ще има новини.